Докато се запътвам да бия своето чудовище, имам интересна новина за всички нови и като цяло фенове и последователи на моя YouTube канал. Събитието е удължено, награди за чудовищата в Кликер, страхотни новини. Удължават събитията разработчиците на играта, така че всички, включително новите играчи, да имат време да участват. Все още имате много време да се присъедините и да помогнете на екипа в увеличаването на наградите до 1 февруари. Виждате, моя промокод ще остава информация. Естествено, виждате тук как спечелих едни 1000 кликера. Бонус от играта, все по-силен ставам и се развивам. Другото, което е интересно, че освен това са променили наградите за чудовището от събитията и сега ще получаваме само токени кликер. Всичко е същото както при обикновените чудовища, без повече рандомизация и само ясно разбиране на броя на наградите. Ако имате активни чудовища за събития в момента, ще получите актуализирани награди в кликер след победа. Присъединете се към събитието, ви приканвам, ако ви харесва играта. И следите всичко в моя YouTube канал. Виждате, че дадох две страхотни GameFi игри, от които може да се спечели и със сериозни мега добри проекти. Спечелете награди и се наслаждавайте на играта. Ще има информация отдолу под видеото. Виждате, първият ми ивент е приключен. Остават още 14 дни тук, както виждаме, от втория ивент, което сега ще бия второ чудовище. Това вече е мъртво. И ето виждате Toda Battle. И започвам да го бия. Колко бързо става, защото съм включил бустер. Следете целия плейлист с всички видеа от CryptoClicker играта, защото ще има какво да научите и със силно ще ви грабне. Ето за деня аз това чудовище го доста помачках и тук виждате как пада сърцето кръвта и то започва скоро, ще става по-слабо, ще умря, ще го убия. Това е за сега от мен. Имате още шанс да се включите в този ивент. Виждате, аз съм с най-силното чудовище, Суперстар. Така че ви го препоръчвам. Ще има реферална връзка, код да влезете от приложението и да вземете своя бонус като нови играчи. Аз бях Ванко Джи, благодаря за вниманието и знаете, харесвайте, коментирайте и споделяйте в социалните мрежи.